राधे राधे गोविंद गोविंद राधे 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 गोविंद गोविंद राधे
Jai Jai Shri Radhe. Jai Shri Radhe. Jai Jai Shri Radhe. So today what shall I say? It's your time. You decide. Okay. What is So you follow souls. You're our doctor. You just help us. Nana. You give the proper medicine. So if you have some questions, and then Baba, that you have questions. okay. Always. Ако имате въпроси, задайте ги и после ще продължим. Много може ли? Can I ask a lot of questions? Huh? Of course. Yes, yes. Почнем с един как да служим по-добре. Let's start with how to serve better. How to serve better? This is one question. Another question. Как да служим по-добре? Това е един въпрос. Добре, друг въпрос. Днес само ще ги задаваме така. So today we are only asking? Huh? Today we are only asking. No answers. No. Because today time is limited, so I want to, hear all your questions, and then later on I'll try to answer everything. Понеже сме с ограничено време днес, бих искал да чуя всичките въпроси и след това ще им го отговоря наведнъж. Because unfortunately we have limited time. Защото за съжаление времето ни е ограничено. Of course unlimited, Разбира се, то е неограничено, but physical time is limited. но физическото време е ограничено. Unfortunately, this time is our last class in this trip. За нещастие, това е последната ни среща в това пътуване, от това пътуване. So today I want to, give a little bit more deeper direction, try to dive a little bit. Затова днес бих искал, ако може... Also Davim, надявам се. Not drown. Not too deep to drown. Drown is also good. If we can drown in the love of Godhead, is very good. Днес бих искал да се Okay, гмурна one малко one question how to serve more nicely, right? Yeah. I can add one more. Yeah. Мога да добавя още един въпрос. Как да направим така, че да медитираме по-добре? What do we need to do in order to meditate better? How to serve better, how to meditate better. This is very deep question. Two questions. Много дълбоки въпроси. One to become three. And then another question. Още един. Друг Малко въпрос. става неудобно вече. So this is a very deep question. And there more question? I can ask one. Okay. Как да помним винаги Кришна и никога да не го забравяме? How to remember always Krishna and never forget him? This is also a good question. И това е добър въпрос. Okay, these three questions. More question? Още въпроси има ли? First time. More questions, second time? Second time, this third question is enough? Is okay? Yes, Maharaj. I can ask more questions. Yeah, you can ask. I would like just to, but this, I don't know, we can decide it's proper for today. My question is about Lord Govinda Maharaj, because I know that you have, it was your guru, isn't it? Yeah, my Shiksha Guru. But honestly, very connected in my heart. Yes.
And I would like, if it's possible, to share some stories about him or something, just to know more about his personality. Okay, about Gora Govinda Sai Maharaj. Бих искал да задам един въпрос за Гаур Говинда Махарадж, защото знам, че той е бил твой гуру. Да, той беше мой шикша гуру и бяхме много свързани. Ами бих те помолил да разкажеш някакви случки с него, някакви спомени. So, Leela Bhattacharya, you have some question or nothing? Аз само слушам, Махарадж. I am only listening, Maharaj. And Prabhuji, you have? Okay, so until what time shall I talk? 4 a.m. We have all night. 4 a.m. Okay. 4 a.m. in the morning, and then because flight is Okay, today I will tell my story. What kind, why, or how I met many sadhu, guru, Vaishnava, and then how I'm now staying in Vrindavan many months a year. Now I stay in Vrindavan like 4 or 5 months, sometimes 7 months a year. I stay. Ще ви разкажа моята история, как стана така, защо и как срещнах много саду и как стана така, че стоя всяка година по 4-5 месеца в Вриндаван, понякога и по 7. Because I'm very low. But how low, so how fallen soul, due to association of Sadhguru Vaishnava, can uplifted. This is very good, story. Аз съм много паднал, но е много хубава история това как една паднала душа, чрез общуването с Саду Гуру Вайшнава, може да бъде издигната. And also many people, you don't know me, Who is Jayananda? No, not so many people knows. Well, maybe nobody knows. Some just came and... We are fortunate we know you. Също и не всеки ме познава, кой е този Джаянанда Махарадж. За щастие ви познавам. Те познаваме. So, at first time I approach yoga is like 1973 or 1974. За пръв път се доближих до йога през 1973 или 1974. At that time I'm 11 or 12 years old. Бях на 11-12 години. I just, at that time I was just went to one bookshop. Отидох в една книжарница. Then I found out about yoga. И там разбрах за йога. Then this title say you can improve your eyesight and your health. И заглавието беше, можеш да си подобриш зрението и здравето. I'm doing kind of baseball, Аз се занимавах с бейсбол. But my eyesight little weak. Но не виждах достатъчно добре. So, at that time I was thinking I should be professional baseball player. А пък си мислех, че искам да стана професионален играч на бейсбол. But little dark time I could not see properly in the ball. Но на тъмно не можех да видя хубаво топката. So this is my starting point of Hatha Yoga. Така започнах с Хата йога. Then also I was born Buddhist family. Роден съм в будистко семейство. Then I was chanting Buddhist mantra at age 4. На 4 годишна възраст мантрувах будистки мантри. Because my father said you should do this. Защото баща ми каза, трябва да го правиш. It's okay if father said I do. But slowly question arise. И щом като баща ми го каза, аз го правех, но малко по малко започнаха да изникват въпроси. Why I chanting Buddhist mantra? Why not Christian mantra? Or why not Islam mantra? Why not Hindu mantra? Защо да мантрувам будистка мантра, а не християнска или ислямска или хиндуистка? And one day my grandfather passed away, died.
Един ден дядо ми почина. And then father said, you should not come to funeral ceremony. Баща ми каза, не да идваш на погребалната церемония, Means like burning his body. когато тялото се изгаря. You are too small. You should not come. Прекалено си малък, не да идваш. But at that day, my grandfather disappeared, Но на този ден моят дядо беше изчезнал. Why? Защо? Then I start questioning what's going to happen after death. Започнах да си задавам въпроса какво се случва след смъртта. Why am I living in this life? Защо го живея аз този живот? What shall I do in this lifetime? Какво да правя в този живот? This is, this many questions, Много въпроси. So, but, I ask father, teacher, but they could not give me good answer. I'm very frustrated. Питах баща ми, учители, но те не можеха да ми дадат добри въпроси и бях много разочарован. So slowly I start reading book. И започнах бавничко да чета книги. Then high school time, I enter, top high school in my area. Влязох в най-добрата гимназия в моята област. Then I was thinking, okay, I should be medical doctor. И си казах, аз ще стана лекар. I looks like very good. Изглежда много добре. But my father got heart attack and heart problem when I was 17. Но моят баща получи сърдечен удар, имаше проблеми с сърцето, когато бях на 17. I was thinking, my father will come back soon. Мислех си, баща ми ще дойде скоро. Ще се върне скоро. But doctor said, your father go back to your house. Лекарят каза, баща ти ще се върне у вас. How? Why? Как? Защо? I cannot cure your father. Your father is going to die. Лекарят каза, аз не мога да излекувам баща ти, той ще почине. Wait a minute. You are medical doctor. You are supposed to cure my father. Чакай малко, нали си лекар? Да, би трябвало да излекуваш баща ми. But you give up to cure my father? А ти се отказваш да го лекуваш. I have many questions, But sorry, I cannot do your father is so serious, I cannot help you. Съжалявам, баща ти е толкова зле, че не мога да му помогна. Then, someone other, we found out some healer to cure my father. И тогава намерихме един лечител да лекува баща ми. Also got good medicine. И също намерихме добри лекарства. Then my father is kind of revived. И баща ми сякаш получи нов живот. Then I start thinking, why should I be medical doctor who could not cure my father? It's stupid. I'm stupid. И аз си помислих, и много е глупаво да искам да съм такъв лекар, който не може да излекува баща ми. So then I start, I went to maybe I should make medicine, good medicine for diseased people. That's maybe better. Може би е по-добре да правя добри лекарства за болните хора. So this is my intention, and also I want to solve 7 questions of life. Това беше моето намерение и също аз исках да служа which question of life? 7 questions of life. На 7-те въпроса на живота. Who am I? Кой съм аз? Is there God is presence or not? Има ли Бог? Той присъства ли или не? Or God is person or imperson? Бог личност ли е или е безличностен? What's going to happen next, after death? Какво се случва след смъртта? There is reincarnation or not? Има ли прераждане или не? If reincarnation is happening, then what is the process? What's the theory of reincarnation? Ако има прераждане, тогава каква е теорията и процеса на прераждане? In this lifetime, what shall I do? Какво да правя с този живот? For what? За какво, с каква причина?
I want to know real aim of life. Искам да знам каква е целта на живота. This kind of question appear in my youthhood. Такива въпроси се появиха в моята младост. Then I start thinking maybe I need master. И започнах да си мисля, може би ми трябва учител. Maybe realized master, self-realized master could help me. Може би един себеосъзнат учител може да ми помогне. So I went to college. I went to university. Отидох в колеж, в университет. And then I tried to meet master in Japan. И там потърсих учител в Япония. But unfortunately, I could not find out master. За съжаление, не можах да си намеря учител. Then, but after school, I have to be two choice. I have to take job, or I have to more high, like kind of postgraduate to get doctor. И като завърших образованието си, имах два избора. Или да започна да работя, или да продължа образованието си с докторантура. So I asked my teacher, my professor, shall I go to postgraduate or not? Питах си учителя, професора, да правя ли след дипломна квалификация или не. Then my professor said, hey Jayananda, at that time not Jayananda, but say, you Jayananda, you should not go to postgraduate. И той ми каза, не дай да правиш след дипломна квалификация. I asked why. My teacher, why I should not go to postgraduate? И питах учителя, защо да не го правя. Because, my university is not too prestigious. To some extent prestigious, but not too much, not highest. So, you may get doctor degree. You can get doctor degree, my professor said. But you cannot get good post in university. Университета, в който учих, не беше от най-престижните, въпреки че беше престижен. И моят учител ми каза, тук можеш да получиш добро висше образование, но не и добро след дипломна докторантура. Because at that time, my major subject is a little bit against of government, like a government's intention. Защото по това време дисциплината, която бях завършил, беше малко в разрез с политиката на държавата, на правителството. I said, okay, professor, I accept what you say. Казах, добре, учителю, професоре, приемам това, което каза. So, and then I decide to work for scientific publisher in Japan, in Tokyo. И тогава реших да се опитам да работя в научните публикации в Токио. So I was scientific publisher. I used to go to research laboratory in Tokyo University, highest prestige university to please write book like computer science, AI technology, etc. at that time. Занимавах се с публикуване на научни теми, ходех по различни лаборатории в различни университети, в Токио, другаде. Казвах, моля те, напиши книга за компютърни науки, напиши книга за изкуствен интелект. But, so, and then I entered this I was working quite good position. Работех на много добра позиция. So, I was kind of, future candidate to be president. My boss said. Моя шеф каза, че съм кандидат в бъдеще да стана президент. But one day, at that one station, I got Bhagavad Gita, Prabhupada Bhagavad Gita. Но веднъж на една спирка получих Бхагавад Гита от Прабхупад, неговата Бхагавад Гита. My God, what's this one, I know name Bhagavad Gita, but I don't know really what is Bhagavad Gita. Бях чувал името Бхагавад Гита, но не знаех какво всъщност е Бхагавад Гита. This is 1986. Това беше през 1986. April 13th. Април, 13 април. Probably Friday. Може би беше петък.
So next day, I went to ISKCON temple. Следващия ден отидох в храма на Искон. And before going to ISKCON, I opened the Bhagavad Gita. Преди да отида там, отворих Бхагавад Гита. I saw Prabhupada picture. Видях снимката на Прабхупада. I felt he is my spiritual master. Почувствах, усетих, че той е моя духовен учител. He must be self-realized. Той няма как да не е себеосъзнат. I should meet whenever he is. I should go. This is my feeling coming like this. Така се чувствах. Където и да е той, трябва да го срещна. So I went to ISKCON. And at that time, still Gora Purnima, after Gora Purnima, and then many devotees still not there. But a few devotees was staying in the temple. И това беше след Гаура Пурнима и нямаше много бхакти там, но все пак някои бяха в храма. So, I want to meet this master. Отидох и казах, искам да го срещна този учител. Where is he? Кой е той? Къде е той? And then devotee said, sorry. He already passed away 9 or maybe 8 years back. He already gone. И те ми казаха, съжаляваме, но той вече си замина преди 8-9 години. I'm very shocked. Бях много разтресен. And then that devotee is saying, there is Krishna's high, personality of Godhead. И тогава този отдаден ми каза, Кришна е върховната божествена личност. Lord Buddha is incarnation of Krishna. Ти знаеш ли, че Бог Буда е всъщност превъплъщение на Кришна? What? What are you talking about? Buddha is incarnation of Krishna. Какви ми ги говориш? Буда бил превъплъщение на Кришна? Which scripture mentioned? I wish to read. В кое писание се казва? Това искам да го прочита. Then devotee say, in Srimad Bhagavatam. И отдаденият каза, ами в Шримад Бхагаватам. Can I read? Може ли да го прочита? Sorry, we don't have Japanese Bhagavatam. Съжалявам, нямаме го на японски. Do you have English one? А на английски имате ли? Yes. Show me. Имаме, да. Ами покажете ми го. Then I was very much curious to know Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. И ми стана много любопитно да разуча Бхагавад Гита и Шримад Бхагаватам. Then, after some time, I met devotees. Who is Sankirtan devotee? След известно време срещнах такива отдадени, които правеха Санкиртан. So then I decide, okay, I should give up job, and then I enter in temple. И тогава реших да напусна работа и да отида да живея в храма. So I went to my father and mother's place. Отидох у дома на майка ми и баща ми. Actually, my family was very old family. They say I'm 24 generation of this my family. Моето семейство има дълбоки корени. Аз съм 24-то поколение. But actually, my family history is more than 1,500 years. И всъщност историята на семейството ми датира от 1500 години. I am eldest son in this family. И в това семейство аз съм първородният син. Japan, eldest son is supposed to take care of all family. В Япония от първородния син се очаква да се грижи за цялото семейство. I said to my father and mother, I want to give up job. I want to become monk. Казах на майка ми и баща ми, искам да напусна работа, искам да стана монах. The mother start crying. Майка ми се разплака. And father starts thinking, why, you can work and you can practice this religion, no problem. Why you must give up job? Баща ми каза, можеш да си работиш и да си практикуваш тази религия, защо трябва да напускаш работа? I said to my father, father, I have many questions in my life.
И аз казах, татко, имам много въпроси за живота си. I found out answer this Vedic scripture, but no Japanese. Намерих отговорите в тези ведически писания, но ги няма на японски. If I'm working, I cannot get goal. Ако работя, не мога да... I cannot get... I cannot, result, real goal of my life. I may not get answer. Ако продължа да работя, няма да мога да постигна целта. Because Sanskrit, Bengali, English, not so easy to get. Не е толкова лесно с санскрит, бенгали, английски. So my wish to get this goal. I don't care. I don't care money. I don't care, kind of, family. I don't need to anything from you. Give me permission to become monk. Аз искам да постигна тази цел. Аз не искам нито пари, нито семейство, нищо не искам от теб, освен да ми дадеш позволение да преследвам тази цел. Then my father asking, what kind of book you are reading? Баща ми попита каква книга четеш ти. Then my father read Bhagavad Gita 7 times. Баща ми прочете Бхагавад Гита 7 пъти. Say, okay, I allow you to become monk. My father said, I understand what you desire. И каза, добре, разбирам желанието ти, позволявам ти да станеш монах. So in short, I become ISKCON devotee. Накратко станах отдаден на Кришна. I stay temple, and then I do so many seva. I start traveling all over Japan with book, Prabhupada books, and then distribute. Заживях в храма и започнах да върша толкова много служене, обикалях из цяла Япония и разпространявах книги. Whatever time I'm reading Prabhupada books. Винаги когато четях книгите на Прабхупад. So at that time maybe Prabhupada has maybe 60-70 books. В свободното си време четях книгите на Прабхупад. Тогава имаше може би 60-70 негови книги. Bhagavatam probably 30, maybe I don't know, 35, around 35 book in English. Chaitanya Charitamrita 17 books. Nectar of Devotion, so many book. Толкова много книги, толкова много томове, Шримад Бхагаватам, Чайтаня Чаритамрита, Нектар на предаността. So, and then I have read almost all Prabhupada books within 3 years. За 3 години прочетох почти всички книги на Прабхупад. So theoretically I understand. На теория разбирах. Then I understand. Bhakti tradition, there is 2 kinds of bhakti. И тогава разбрах, че в бхакти традицията има 2 вида бхакти. Actually, 3 kinds of bhakti, maybe 3 kinds of bhakti there is, Всъщност 3. Знаете ли ги? Sadhana bhakti, bhava bhakti and prema bhakti. Садана бхакти, бхава бхакти и према Prema бхакти. bhakti. And sadhana bhakti 2 kinds. Vaidhi bhakti and raganuga bhakti. А садана бхакти е 2 вида. Вайди бхакти и рагануга бхакти. Then I understand why I should take raganuga path. I want to practice raganuga bhakti. И тогава си дадох сметка, че искам да практикувам рагануга бхакти. But I understand. My Gurudev is practicing Vaidhi bhakti. Но си дадох сметка, че моят Гурудев практикува Вайди бхакти. I did not say anything. Нищо не съм казал, But I understood. но го разбирах. What can I do? Какво да правя? I started looking for Raganuga Guru in ISKCON. Започнах да търся рагануга гуру в Искон. Who can teach me this Raganuga bhakti? Някой, който да ме научи на тази рагануга бхакти. Then, at that time I was traveling. I got the mercy of my Gurudev. My Gurudev sent me to United States, in headquarters of United States, Los Angeles, New Dwarka Temple. По милостта на моя учител аз пътувах, бях изпратен в Съединените Американски щати, в централата
в Лос Анджелес. So I got to, second initiation and I practicing deity worship and yagya and many things in this headquarter of ISKCON. В това централно помещение на ИСКОН получих второ посвещение и правех обожание на божествата, ягия. At that time, many Prabhupada disciples there, maybe 50 or maybe, I don't know, 100 devotees, because headquarter, many Prabhupada disciples there. По това време там имаше много ученици на Прабхупад, може би 50 или 100, защото беше централата. Like one guru is who is translating Srimad Bhagavatam, Hridayananda Maharaj. Един гуру, Хридаянанда Махарадж, който напълно е превел Шримад Бхагаватам. He was there Той беше там. and he very kind to me. Беше много мил към мен. Jayananda, please come with me. I can bring you all over South, like South America and, South part of United States. Джайнанда, моля да ела с мен. Аз мога да те заведа по всички места по Америка. В Южна Америка също. But I asked my Gurudev permission. Но поисках разрешение от моя Гурудев. No, you cannot go. Не можеш да отидеш. This time you must study deity worship, etc. Трябва да изучаваш тук обожание на божествата и така нататък. So at that time I met many Prabhupada disciples who knows, who knows many things. And also I'm very fortunate to did first ISKCON Braja Mandala Parikuram in Vrindavan. Там се запознах с много бакти, много учители, които знаеха много неща и също имах щастието да участвам в първия парикрам в Вриндаван. Means Braja Mandala Parikrams 1 month walking all holy place in Vrindavan. We start walking, visiting, staying. We do like this. Това е Браджа Мандар Парикрам. Обикаляхме всичките свети места в Вриндаван, от някъде отсядахме и така минахме навсякъде. Then I started hearing many things in Vrindavan and I attached Vrindavan. Започнах да чувам много неща във Вриндаван и се привързах към Вриндаван. So, slowly I understand. By the bhakti, we can get Vaikuntha planet. И бавно разбрах следното. С Вайди Бхакти можем да стигнем до планетите в Вайкунта. Raganuga bhakti, we can go to Braja, Vrindavan. Nitya Vrindavan. А чрез Рагануга Бхакти можем да стигнем до Враджа, Вриндаван. But I'm practicing Vaidhi Bhakti. How can I go Vrindavan? А пък аз практикувам Вайди Бхакти. Как да стигна до Вриндаван? So at that time I was traveling many places. My Gurudev sent me Singapore, Thailand, Malaysia, Indonesia, and also United States. По това време аз пътувах по много места. Моят Гурудев ме пращаше в Сингапур, Индонезия, Малайзия, също в Съединените американски щати. Maybe 1990, around 1990, I was in Malaysia, in ISKCON Temple. През 90-та година горе-долу бях в храма на Искон в Малайзия. At that time, one devotee was so happy devotee was there. По това време там имаше един толкова щастлив предан. Why you are so happy? И го питах, ти защо си толкова щастлив? I got initiation from Gaura Govinda Swami Maharaj. Той отговори, получих посвещение от Гаура Говинда Свами Махарадж. Who is Gaura Govinda Swami Maharaj? Кой е Гаура Говинда Свами Махарадж? At that time, cassette tape, Do you have a cassette tape of Gaura Govinda Swami Maharaj? At that time, I
always bring in my cassette tape recorder with me. Whenever I was so much interesting, some good class, I recorded, copied, and I hear, I listen. И по това време винаги си носех касетофон, който можеше да прави запис и попитах, имаш ли запис на този Гаура Говинда Махарадж? So I listen from Gaura Govinda Maharaj. И аз слушах, I shocked. бях потресен. Like Prabhupada, very strong and very sweet Harikata. Като Прабхупад, много силна и много сладка хариката. Then desire appear. В мен се появи желание. Oh, he is Raganuga Guru. Аха, този е Рагануга Гуру. I should meet with him. Трябва да го срещна. So, and then I found that time, I went to, Jagannath Puri and Bhubaneswara. Тогава ходих в Джаганат Пури и Гуганешвара. Then I tried to meet Gaura Govinda Swami Maharaj. Опитах се там да се срещна с Гаура Говинда Свами Махарадж. I met. И го срещнах. Finally I met. I shocked. Най-накрая го срещнах и бях потресен. He's like Prabhupada. И той е като Прабхупад. I could see Prabhupada in Gaura Govinda Swami Maharaj. Можех да видя Прабхупад в Гаура Говинда Свами Махарадж. So I become like a Shiksha disciple of Gaura Govinda Swami Maharaj. И станах нещо като шикша ученик In my heart. на Гаура Говинда Свами Махарадж в сърцето си. Amazing story. So I could not tell all, but anyway. But at that time I am disciple of one ISKCON Guru Dev. I'm first disciple, as first one. Това е изумителна история, няма да мога да разкажа цялата, но по това време аз бях първия ученик на един учител от ИСКОН. So I'm like so much responsibility at that time in Japan. По това време имах толкова много отговорности в Япония. So I could not say to my Gurudev, I want to fully take shelter of Gaura Govinda. Не можех да кажа на моя Гурудев, искам напълно да приема подслон при Гаура Говинда Свами Махарадж. At that time, I understood. По това време разбрах следното. Srimad Bhagavatam goal. Bhagavad Gita today we share. Bhagavad Gita, what is Bhagavad Gita's essence, goal? И днес говорихме каква е целта на Бхагавад Гита. So surrender to Krishna, Да се отдадеш на Кришна. become Krishna's devotee, Да му станеш отдаден. from mind, offer homage, and worship me. Винаги мисли за мен, помни ме и ме обожавай. This is general instruction. Това е една обща инструкция. So today we discussed, we could have 5 kind of relationship with Krishna. И днес говорихме, че можем да имаме 5 вида отношения с Кришна. Prabhupada mentioned, one is neutral relationship, passive relationship means Shantarasa. Прабхупад ги описва. Едното е неутрално пасивно отношение, Шантараса. Second is positive service, means Dasharasa. Следващото е позитивно служене. Това е Дасяраса. Another is friendly relationship, Sakyarasa. Другото е приятелска връзка. Това е Сакяраса. Then parental relationship, Vatsalyarasa. Отношение на родител към дете. Това е Вацаляраса. And then conjugal relationship is called Madhurarasa or Shringararasa. И съпружеската връзка се нарича Мадуря раса или Шрингара раса. So this is Bhagavad Gita, is saying Prabhupada introduction. Това казва Прабхупад в въведението към Бхагавад Гита. Then Prabhupada saying perfection of devotional service to revive eternal relationship with the Lord. И Прабхупад казва, съвършенството на преданото служене е да се съживи вечната връзка с Бога. At that time, I understand
Vaidhi Bhakti go to Vaikuntha and Raganuga Bhakti can enter Vrindavan. И по това време аз разбрах, че който практикува Вайди Бхакти отива в Вайкунта, а който практикува Рагануга Бхакти може да отиде в Вриндаван. And then, under the Gaura Govinda Sai Maharaj, I understand more. И след това, благодарение на Гора Говинда Махарадж, разбрах още неща. In the Bhagavatam essence, В същността на Бхагаватам, Bhagavatam describes two kinds of feeling. Бхагаватам описва два вида чувство. What are two kinds of feeling? Какви са тия два вида чувства? God consciousness and absolute truth. Съзнание за Бога и абсолютната истина. Aishwarya Bhava and Madhurya Bhava. Айшвария Бхава и Мадхурия Бхава. Do you understand this Aishwarya Bhava and Madhurya Bhava? Разбирате ли това Айшвария Бхава и Мадхурия Бхава? Theoretically. Теоретично. Good. Theoretically is good. Теоретично хубаво. So Aishwarya means, okay, Krishna is God. Айшвария означава добре, Кришна е Бог. Wow. Krishna knows everything. Krishna has so much opulence. Wow, very attractive. Oh, I want to be a servant of Krishna and a servant of God. This is Aishwarya Bhava. Кришна е Бог, той знае всичко, той притежава такова великолепие, толкова е прекрасно, аз искам да бъда слуга на Бога. Това е Айшвария Бхава. And then Madhura Rasa, Madhura Bhava is. А Мадурия Раса, Мадура Бхава е... Madhura means sweet. Мадури означава сладък. Sweet means same position or inferior position is sweetness coming. Сладост означава същата позиция или в по-ниска позиция идва сладостта. Means if Krishna's God, other is servant, is not sweetness does not come. Ако Кришна е Бог, а ние сме долу слугите, не идва сладост. Like, if I am thinking I'm very high, you are low, then we cannot be sweet relationship. Ако си мисля аз съм високо, а пък ти си ниско, тогава не можем да имаме сладостни взаимоотношения. Same position, or I'm inferior position, then sweetness is coming. Ако сме на една и съща позиция, или ако аз съм в по-ниска позиция, тогава идва сладост. Slowly I understand. In Vrindavan, no Brajavasi thinking Krishna is God. Бавно разбрах, че във Вриндаван никой в Раджабаси не мисли за Кришна като за Бог. If Vrindavan devotees or people Brajavasi thinking Krishna is my son. В Вриндаван браджабасите мислят така: Кришна е мой син. Krishna is my friend. Krishna is my lover. Кришна ми е приятел, Кришна ми е любовник. Most people thinking Krishna is my son. Повечето мислят за Кришна като за син. So, in the Srimad Bhagavatam, it's 12th canto. В Шримад Бхагаватам, в 12-та песен, First canto to 9th canto describe God consciousness. от 1 до 9-та песен се описва съзнанието за Бога. Aishwarya Bhava Айшвария Бхава means Vaikuntha. означава Description of the Vaikuntha or Godhead, God's description. става дума за Вайкунта, описва се Бога. 10th canto describes sweetness. 10-та песен описва сладостта. But 10th canto describes Mathura, Vrindavan and Dwaraka. Но 10-та песен описва Матура, Вриндаван и Дварака. In Chaitanya Charitamrita say, Dwaraka is perfect. В Чайтаня Чаритамрита се казва така: Дварака е съвършена. Mathura is more perfect. Матура е по-съвършена.
Vrindavan is most perfect. Вриндаван е най-съвършен. Why? Because Brajavashi thinking, Krishna is not God. Защо това е така? Защото враджабасите мислят, Кришна не е Бог. Krishna is my son, my friend, my lover. They are thinking. Те мислят, Кришна е моят син, моят приятел, моят любовник. That means relationship is important. Това означава, че взаимоотношението е важно. Today, this morning, Prabhupada describes introduction, page 4. Many times, relationship. Dnes коментирахме, че на четвърта страница от Бхагавад Гита Прабхупад говори много за отношения. Then question arises. What is my relationship with Krishna? И възниква въпросът, какво е моето отношение с Кришна? So, this question, Baladeva, Prabhu asking question. И Баладев Прабhu зададе въпрос. How to serve Krishna nicely? How to serve nicely? Как да служим добре на Кришна? One answer is relationship is important. Един възможен отговор е взаимоотношението е важно. Like wife and husband, like Kripadan Prabhu, Manjari, Didi, they have relationship, right? Wife and husband, therefore they are serving as wife and husband. Както при съпруги и съпруга, ето както Крипадам и Манджари, те служат като съпруг и съпруга. If each one of them, no, he's not my husband, then service is not good enough. Ако някой от тях си мисли, не, това не е моя съпруг или съпруга, тогава служенето няма да е добро. Should be one relationship. Трябва да има едно взаимоотношение. One. Едно. This is the important thing. Това е важно. Practicing, especially Raganuga Bhakti, sometimes people devotees thinking, okay, today I am Gopi. For example, you know. В Рага Нуга Бхакти някои мислят, добре, днес аз съм Гопи. Tomorrow I'm mother. Утре съм майка. Day after tomorrow I'm friend. В други ден приятел. No, it doesn't work. Не работи по този начин. Right? In this world also doesn't work, you know, so well. So therefore one relation, so therefore Prabhupada today mentioned one particular relationship with the Lord. Както днес коментирахме, Прабхупад говори за едно конкретно взаимоотношение с Бога. So Gaura Govinda Swami Maharaj was so great. I cannot tell, you know, enough in short time. Гора Говинда Махарадж беше толкова велик, не мога да го изкажа в такова кратко време. But if I don't tell, you don't understand. So I give small example. Но все пак ще кажа нещо, защото ако нищо не кажа, няма да се разбере. One day, one disciple is sentenced by doctor. You will going to die very soon. Веднъж един отдаден беше A few диагностикиран. months, say a few months or like within 1 year, you will die. Doctor said to one disciple, Gaura Govinda Swami Maharaj. Един ученик на Гора Говинда Свами Махарадж, един лекар му постави диагноза и му каза, ти ще умреш много скоро, няколко месеца до година. Then this disciple go to Gaura Govinda Swami Maharaj. И той отиде при Гора Говинда Свами Махарадж. Maharaj, I'm going to die soon. Махарадж, аз скоро ще умра. I want desire. Имам само едно желание. I need to wash your lotus feet. Искам да ти измия лотосовите нозе. I need your charanamrita. I want to drink. Искам твоята чара на мрита да изпия. Then Gaura Govinda Swami Maharaj, okay, you do. Гора Говинда Свами Махарадж каза, добре, направи го. Then that devotee washing Gaura Govinda Swami lotus feet and charanamrita, he drink, put on the head. И този отдаден изми нозете на Гора Говинда Свами Махарадж, пи от чара на мритата и си поля главата с нея. Then he does not to die. И не умря.
Instead of him, Gaura Govinda Maharaj passed away. Вместо него Гора Говинда Свами Махарадж си замина. And he's telling, at the time Gaura Govinda Maharaj, passed away, actually I should go before Gaura Govinda Maharaj. И този отдаден казваше, ами трябва аз да си отида, а не той. But my Gurudev is going. А моят Гурудев си заминава. His mercy cure his disease. Неговата милост излекува неговата болест. One day, from South India, very big astrologer came to Bhubaneswara. Веднъж един много велик астролог дойде от Южна Индия в Буванешвара. He heard fame of Gaura Govinda Maharaj. I want to see him. Чу за славата на Гора Говинда Свами Махарадж и каза, искам да го видя. So he came to see Gaura Govinda Swami Maharaj. И дойде да го види Гора Говинда Свами Махарадж. And then he said, today I met Mahabhagavata. И каза, днес аз срещнах един Махабхават. Siddha Mahapurusha. Сидха He Махапуруша. has all symptoms of Mahapurusha. Той притежава всичките белези на Махапуруша. After Prabhupada left his body, 1977, Gaura Govinda Swami Maharaj went to Mayapur, maybe 77, maybe 78. След като Прабхупад си замина, през 77-ма, Гора Говинда Свами Махарадж отиде в Майяпур, може би 78-ма. At the Mayapur, he fainted. В Майяпур той He припадна. fell down. It's like unconsciousness. Изгуби съзнание. Many God brothers saying he is ghost haunted. Много от хората там казаха, той е обладан от духове. At that time, Prabhupada God brother Krishna Das Babaji Maharaj was present. По това време, I'm sorry, I didn't get that. Then, Кришна Дас Бабаджи Махарадж беше Жив, да, merci. and then devotee went to Krishna's Baba. Baba, please check Gaura Govinda Swami Maharaj. He fainted. И преданите отидоха при Кришна Дас Бабаджи и казаха, моля те, виж го Гора Говинда Свами Махарадж, той припадна. And Krishna's Babaji Maharaj came and he put one thread like this. And then nostril like this. And he saw the eye and he checked and he started dancing. Baba, Baba, Baba. It means Gaura Govinda Swami Maharaj in the state of Baba. И Кришна Дас Бабаджи отиде, откъсна косъмче от него, поднесе го под носа му, видя погледа му и на Гора Говинда Свами Махарадж и започна да подскача и да вика Бхава, Бхава, което означаваше, че Гора Говинда Свами Махарадж е в екстаз, в Бхава. And one, I think, Ayurvedic doctor came. И дойде един аюрведически лекар. This I heard. This person is going to die, or if come back, then he will become great preacher of the Lord. И лекаря каза, този човек или ще умре, или ако се върне, ще бъде велик проповедник. So this is a Gaura Govinda Swami Maharaj. Whenever he goes, people shocked try to follow Gaura Govinda Maharaj. Това е Гора Говинда Свами Махарадж. Където и да отидеше, хората бяха потресени и искаха да го следват. Then what's happening? ISKCON authority said, don't come. Please don't come my area. И властите на ИСКОН му казваха, ми моля те, не да идете тук в моята зона. Because if we go, he was so attracted, he so effulgence, every devotee come to, hey Maharaj, I want to be your disciple, Защо му казваха това? Защото той беше толкова привлекателен, толкова сияен, че където и да отидеше, преданите искаха на него да му служат, него да го следват. I understand. Разбираемо е. If I meet, heart melted,
heart melted. При срещата сърцето просто се разтапяше. So anyway, Gaura Govindana Maharaj, unfortunately, he left his body 1996 February, I think 7th. За съжаление, Гаура Говинда Свами Махарадж напусна тялото си през 1996 през февруари, мисля, че беше 7. This is Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's appearance day. Това е денят на появяването на Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур. You know, I got this news. I start crying. Когато разбрах за това, започнах да плача. No hope in ISKCON, you know? Надеждата си е This is отишла. my honest feeling. No hope. What shall I do without Gaura Govindana Swami? Нямах надежда, просто изгубих надежда. Какво ще правя без Гаура Говинда Свами Махарадж? Even Orissa king came to see Gaura Govindana Swami. Дори царя на Ориса беше дошъл да види Гаура Говинда Свами Махарадж. Many politicians come to Gaura Govindana Swami Maharaj. Много политици ходеха при него. Everybody loves Gaura Govindana Swami Maharaj. Всеки го обичаше. So, in what shocked I got, I received the news. Толкова бях шокиран, когато получих тези новини. So then, at that time, so this is maybe, you know, we have problem. По това време имахме проблем. We want to discuss deep subject matter, Искахме да обсъждаме много дълбоки теми. Srimad Bhagavatam, Panchadhyayana means, you know, rasa dance or very deep subject matter. Например, Очимат Бхагаватам, раса танца, това е много дълбока тема. Authority said, no, Властта каза не. I so feel pain. Такава болка изпитах. I understand. Goal is we have to hear from Leela in Vrindavan, especially Rasa, Gopi's feeling, or Srimati Radhika's feeling. И си дадох сметка, че трябва да чуем за лилата в Вриндаван и особено за расата на гопите, за техните чувства. Again, Baladeva's Prabhu's question, how to serve? И ето пак Nice. въпроса на Баладев Прабу, как да We служим. have to know the heart to whom served. If we want to serve Krishna, we must know the heart of Krishna. Otherwise, how can I serve Krishna? Трябва да познаваме сърцето на този, на когото искаме да служим. За да служим на Кришна, трябва да му познаваме сърцето, иначе как ще му служим? If I want to serve Srimati Radharani, if I don't know Radha's feeling, how can I serve Radharani? Ако не познавам чувствата на Рада Рани, как мога да изслужа? If I don't know Gurudev's heart, how can I serve Gurudev nicely? Impossible. Ако не познавам сърцето на Гурудев, как мога да му служа добре? Не е възможно. So therefore, one answer, we need relationship. We need the heart of that person who I want to serve. Единият отговор беше, имаме нужда от взаимоотношения. Сега казвам, за да служим добре, трябва да познаваме сърцето на този, на когото искаме да служим. And during time, I understand slowly who am I slowly. И бавно разбрах със значение на времето, кой съм аз. But I don't know how to serve. Но не знаех как да служа. I don't know feeling of Radhika. Не знаех чувствата, не познавах чувствата на Радика. How can I serve without knowing this one? А как мога да служа без да знам това? For example, today, you know, a deity kind of, you know, kind of puja. Radhana Devi. Hmm? Radhana. Yeah. But if we don't know how to do puja, then we cannot do properly. Ето, например, днес имаше пуджа на божеството, но ако не знаем как се прави пуджа, няма да можем да я направим добре. Also, we have to know the feeling of Mahaprabhu. Също така трябва да познаваме чувствата на Махапрабху.
See, if we want to see the feeling of Mahaprabhu, we must know Rupa Goswami feeling. Ако искаме да познаваме чувствата на Махапрабху, трябва да познаваме чувствата на Рупа Госвами. We have to know Raghunath Das Goswami's feeling. Трябва да познаваме чувствата на Рагунат Дас Госвами. Why Rupa Raghunath? А защо Рупа и Рагунат? This is also deep question. И това е дълбок въпрос. Because Rupa Raghunatha is one of the most intimate servant of Mahaprabhu. Защото Рупа и Рагунат са едни от най-близките служители на Махапрабху. So, Gaura Govinda Maharaj is gone. И така Гаура Говинда Махарадж си беше заминал. In a society, some political issue also coming. В нашето общество имаше някои политически проблеми. I do alone. I'm practicing alone. И аз практикувах сам. I need shelter. А имах нужда от подслон. One day, Bhaktivedanta Narayana Maharaj came to Japan at the airport in one hotel. Веднъж Бхакти Нараян Махарадж дойде в Япония от летището в един хотел. One Prabhupada disciple, inviting to Japan. But at that time, no entry, just a hotel. Беше поканен, но друг път не е ходил из Япония, само в хотела беше. Then, one devotee asking, who want to meet Narayana Maharaj? My friend called, Jayananda, would you like to meet Narayana Maharaj? И един предан попита, кой иска да се срещне с Нараян Махарадж, и един приятел ме попита, ти искаш ли да отидеш да се срещнеш с него? Yes, I'll go. Да, аз искам. Because I know Narayana Maharaj since 1987, I know Narayana Maharaj. Да, аз отидох, защото го познавах от 1987. So I met Narayana Maharaj. I disclosed my mind. Maharaj, I have problem. Така че срещнах се с Нараян Махарадж и разкрих ума си. Казах му, имам проблем. I want to practice Raganuga Bhakti. Искам да практикувам Рагануга Бхакти. I need someone show me the path. Имам нужда някой да ми покаже пътя. Would you help me? Би ли ми помогнал? Yes, why not? Да, защо не? Hey, Jayananda, come to United States. Джайнанда, ела в Щатите. California, there's some big program. Please come. В Калифорния има сега една голяма програма. Моля те, ела. Also come to Vrindavan. Ела и във Вриндаван. So, I took shelter, Narayana Maharaj. И получих подслон при него. Then Narayana Maharaj saying, interesting thing. Prabhupada told us Krishna is supreme personality of Godhead, right? И коментирахме, Прабхупад ни е казал, че Кришна е върховната божествена личност, нали така? So, I believe Krishna is supreme personality of Godhead. Аз това го научих и го вярвах. И го вярвам. But Narayana Maharaj said, forget Krishna is supreme personality of Godhead. Обаче Нараян Махарадж каза, забрави, че Кришна е върховната божествена личност. If you want to enter Braja, Vrindavan. Ако искаш да влезеш в Браджа, в Вриндаван. So why? So therefore I explain, there are two kinds of Baba, Aishwarya Baba and Madhurya Baba. И защо така, нали ви обяснявах преди малко, че има два вида Айшваря Баба и Мадуря Баба. If we think Krishna Supreme Lord, then even enter Braja, but we cannot see real Vrindavan. Ако практикуваме Айшваря Баба, можем да влезем в Вриндаван, но не можем да видим Враджа. Right? Not so easy. Не е толкова лесно. So, and then, I learned from Narayana Maharaj many things. Научих от Нараян Махарадж много неща. And one day I asked Narayana Maharaj, Веднъж го попитах. Hey Gurudev, if you are not with us, at that time what shall I do? И казах, Гурудев, ако ти не си с нас един ден, какво трябва да правя? Means, if
Nara Maharaj enter Nitya Lila. What shall I do? Please give me instruction. Ако Нараян Махарадж встъпи във вечните забавления, какво да правя? Дай ми инструкция. Then Nara Maharaj answer is interesting. He has society, Bhaktivedanta Samiti, or pure bhakti. So he has society. He does not say remain society. He did not say like this. You find out real sadhu, then take shelter. И това беше много интересен неговия отговор. Той имаше едно общество, но не ми каза остани в това общество. Каза ми, намери си някой друг садо. И вземи подсума при него. This is personal instruction to me. Това беше личната му инструкция към мен. Unfortunately, Nara Maharaj passed away. Enter Nitya Lila 2010. За съжаление, той почина, встъпи във вечните забавления в 2010 година. Again, I lost my Gurudev. Пак си изгубих моя Гурудев. What to do? Find out sadhu, real sadhu. Какво да правя? Да намеря. Трябваше да намеря садо. Then 2011 in Japan, big earthquake came. След това през 2011 имаше голямо земетресение в Япония. I was shocked. House is floating in the flood. Car is floating. You can imagine. In the water, house is floating, car is floating, bus is floating. I don't understand what's going on. Бях потресен. Можете ли да си представите, къщата плува във вода, автобуси, коли плуват в вода и какво се случва? I may die also at any time. What am I doing? Значи аз мога да умра по всяко време. А какво правя? At that time I was doing, I was working for company, I was kind of real estate manager. Тогава работех в една компания, която се занимаваше с недвижими имоти. I discussed with my wife. Actually we may die. Better to give up job and then live in Vrindavan. That's maybe better. И говорих с съпругата си, ние можем да умрем, по-добре да напуснем работа и да живеем във Вриндаван. So my wife said, yes, you are right. We can go Vrindavan. Съпругата ми каза, да, прав си, можем да отидем там. So then I start living in Vrindavan. Тогава започнах да живея във Вриндаван. Because I was out of ISKCON, so I cannot get visa in ISKCON. I could, but I'm not too much inclined to do this. Вече бях вън от ИСКОН и не можех да получа виза чрез ИСКОН. Имаше възможност, обаче не исках да го правя по този начин. So I know my friend, Satyanarayan Baba. So I approach him. Please help me to get visa, student visa. Отидох при един приятел, Сатянараян Баба, и го помолих, моля те, помогни ми да получа студентска виза. Yes, I can help you. Да, мога да ти помогна. So I started living in Jiva Institute. Започнах да живея в Jiva Institute. So then if I stay there, maybe I should learn Sanskrit. И щом като живея там, може би е добре да науча санскрит. Maybe I should get doctor degree of Sanskrit. Може би е добре да получа докторска степен по санскрит. Because Baba has doctor degree, my friend has doctor degree. Generally, you can do, no problem. We can help you. Моят приятел имаше докторска степен и каза, ти можеш да го направиш, ние ще ти помогнем. So I was preparing, to enter postgraduate. И се подготвях да започна да уча тази след дипломна квалификация. So one day, one of Sanskrit teacher told, hey Jananda, I'm going to give class of Radharasa Sudhanidhi in Munger Mandir. И един ден един от моите учители каза, хей, Джаянанда, аз ще водя курс по Radharasa Sudhanidhi? Радharasa Сидханиди в конкретен град. Дирач Мандир. Misal Maharaj Mandir. Рамана Садо Махарадж. Рамана Садо Махарадж.
So I went and I hear first time Radha Rasa Sudanidhi. Отидох и за пръв път чух за Рада Раса Сиданиди. You know, Radha Rasa Sudanidhi describes what is Radharani, what is Rasa, who is Radharani, what kind of quality she has, how Radha's maidservant serving Radhika. All described in this matter. В Рада Раса Сиданиди се говори за това, коя е Рада, какви са нейните чувства, какво е нейното служене. Then I went and I met Sadhu Maharaj, and one month this course finished. Там срещнах и Саду Махарадж и след един месец курсът свърши. In Mungal Mandir, I met many god brothers and sisters of Narayan Maharaj. В Мунгир Мандир срещнах много духовни брати и сестри на Нараян Махарадж. So, and then after some time, my friend called me, hey Jayananda, Sadhu Maharaj started giving class in Radha Rasa Sudanidhi, why don't you come? И един ден един приятел се обади и каза: Хей, Джайананда, Саду Махарадж ще води курс по Рада Раса Сиданиди. Защо не дойдеш? Yes, why not? I'll go. Да, разбира се, защо не ще отида. So then I start visiting Mungal Mandir 2013, I think. And then in the morning, 5:30, I left and walking to before 6. Gurudev Sadhu Maharaj was staying in the basement, and I'm first one to, sit. And sometimes, I was waiting, Sadhu Maharaj wake up, sometimes massaging, and then slowly have kind of relationship. И тогава ходих в Мунгир Мандир и ставах много рано сутрин, отивах в мазето, където спеше Саду Махарадж, бях там първи, понякога му масажирах нозете и постепенно се изгради едно взаимоотношение между нас. Then one day I asking Sadhu Maharaj, Maharaj, I am a disciple of Narayan Maharaj and I'm so full. I did not get the real thing from Narayan Maharaj. И веднъж казах на Саду Махарадж: Махарадж, аз съм ученик на Нараян Махарадж, но съм такъв глупак, че не успях да си взема нищо от него. Then Sadhu Maharaj saying, what do you need? И Саду Махарадж каза: от какво имаш нужда? Which kind of mantra you need? Каква мантра искаш? Maharaj, I don't want to kind of, separate this one, that one. Give me everything. И казах: Махарадж, не ми трябват някакви откъслици. Дай ми всичко. Искам всичко. I can be your disciple. Мога да бъда твой ученик. Then Sadhu Maharaj said, really? Then I'll check you. Саду Махарадж каза: така ли? А тогава ще те проверя. So, and then one moment, Sadhu Maharaj give me everything. И тогава в един момент Саду Махарадж ми даде всичко. So I was thinking, okay, now I am staying in Vrindavan. I have visa, I have house, apartment. I'm learning Sanskrit. I can have now Sadhu Maharaj every day listening. Good. И тогава си мислех: сега мога да си остана във Вриндаван. Имам си виза, имам си жилище, уча санскрит, общувам с Саду Махарадж, имам всичко. Then he told me, Jayananda, yes, Gurudev, you go back to Japan. И веднъж Саду Махарадж ми каза: Джаянанда, да, Гурудев, отивай обратно в Япония. What? What you are talking about? You should distribute Raga Bhakti, not Vaidhi Bhakti. Raga Bhakti you should do. Какви ги говориш? Ти трябва да разпространяваш там Рага Бхакти. So this is interesting. What is Vaidhi Bhakti? What is Raganuga Bhakti? What is Rupanuga Bhakti? We have to know clearly. И така че трябва да знаем ясно какво е Вайди Бхакти,
какво е Рага Нуга Бхакти, какво е Рупа Нуга Бхакти. And also we have to know our goal of life, perfection of our life to know the eternal relationship with my Lord. И трябва да разберем, че крайната цел на живота ни е да опознаем това вечно взаимоотношение с Бога. Моето вечно взаимоотношение с Бога. So Gauranga Govinda Maharaj teach me Raganuga Bhakti to some extent. Гору Говинда Махарадж ме обучи на Рага Нуга Бхакти до някаква степен. Nara Maharaj teach me Raganuga Bhakti and Rupanuga Bhakti to some extent. Нараян Махарадж ме обучи на Рага Нуга Бхакти и на Рупа Нуга Бхакти в някаква степен. Sadhu Maharaj teaching me everything. Саду Махарадж ме научи на всичко. So, and then again, question is, again, could you explain your question? Is what to do more seva nicely, and then another one is. Нали, можеш ли да припомниш какъв беше другия въпрос, освен как да служим по-добре? How to meditate. Как да медитираме правилно? So, so meditation, same answer. We need relationship with my Lord. За медитацията важи същия отговор. Нужно ни е взаимоотношение с моя Бог. What my position? What kind of service I should offer? Каква е моето положение? Какъв вид служене трябва да предложа? To know this, we need help of someone who knows. За да знаем това, ни е нужна помощ от някой, който вече знае. Also, we have to know Lila. Също трябва да познаваме лила, забавлението. Because today, this morning we discussed, right? Yan yan byapi smaram baban jajanti anti karebaran tantang bati. You know? So this, at the time of death, whatever remember we attained. Защото, нали, днес говорихме, за каквото мислим в момента на смъртта, го постигаме. Then we have to know what is my goal of life, what kind of relationship I want to revive with Krishna or Radha or who? Затова трябва да знаем каква е целта на моя живот, какъв вид взаимоотношения искам да съживя с Кришна или пък с Рада или с някой друг. So if this is not clear, then we don't know where I should go. Ако не ни е ясно това, не знаем на къде да тръгнем. You know, like if we don't fix myself one point, otherwise like Russian roulette. Ако не се фиксираме, ако не се насочим към конкретна цел, тогава става малко като руска рулетка. You know, like roulette was like always moving. Рулетката винаги се върти. Then we are shooting, but we don't know where to get. Стреляме, ама не знаем какво ще стане. Means if we remember material things, maybe we may go to heavenly planet. Ако в момента на смъртта помним материални неща, може да отидем на райските планети. Maybe again Bulgaria. Може да се върнем в България. Or maybe Japan. Или в Япония. But we don't know. Maybe could be animals. Не знаем какво ще стане. Можем да станем животни. Could be lady. Можем Could да be станем man. дама, мъж. Could be high class lady, man, or low class man, low class lady. We don't know. Може да сме от висока класа, мъж или жена, или пък ниски. Не знаем какво ще стане. I told my student, if you want to go traveling, go abroad, you have to select place to stay, right? Казах на моя ученик, ако искаш да пътуваш в чужбина, трябва да си избереш къде да отседнеш. But our position is like this. Where do you want to go? I don't know. Where do you want to stay? I don't know. Then nowhere. А нашата позиция е такава. Къде искаш да отидеш, ми не знам. Къде искаш да отседнеш, ми не знам. Ами тогава няма да отидеш. Honestly, I'm telling, this is kind of, not joke, but, we are laughing.
Това не, изобщо не е шега работа, обаче се смеем. For example, when we are ISKCON time, Например, в времето в Искон. what is your goal of life? Каква е твоята цел на живота? Many devotees say, yeah, I want to go back to Godhead. Много бакти казваха, да, искам да се върна обратно при Бога. Great! But which Godhead? Много хубаво, ама кой Бог? Which place? На кое място? Which position? В каква позиция? What kind of service you want to do? Какъв вид служене искаш да правиш? This is not clear. We don't know where I should go. Ако това не е ясно, значи не знаем къде искаме да отидем. This is really serious matter. Това е много сериозен въпрос. I'm questioning myself for many years. Много години си го задавах. But nobody tells this subject matter. Обаче никой не ти казва. Really, this is very important thing, you know. We fix one goal and practice one meditation to attain this goal. Трябва да си определим една цел и да практикуваме съответната медитация, за да я постигнем тази цел. Meditate, like say, see, if I'm staying in Japan, okay, I go to Bulgaria, stay ashram, then my meditation, okay, I go to Bulgaria, I stay ashram, I meet all devotee, I'm serving, I'm eating, like this kind of meditation, right? Ако знам, че отивам в България и ще отседна в ашрама, тогава мога да имам следната медитация. Да, ще отида в ашрама, ще отида в България, ще отседна в ашрама, ще общувам с бхактите, ще служа, ще ям и така нататък. But our position is, I don't know where to go. I don't know where to stay. I don't know which Godhead. I don't know where to serve, what to serve. This is my position, our position. Обаче нашата позиция е такава. Не знаем къде отиваме, не знаем къде ще отседнем, не знаем при кой Бог отиваме, не знаем какво ще служим. So this is, I have read almost all Prabhupada books. This question arises in my heart. Then I try to solve this question and then I approach sadhu. Аз прочетох всичките книги на Прабхупад, възникне в мен този въпрос, търсех отговор и така срещнах Саду. Then again, your question. И стигаме до твоя въпрос. Bhakti Rasamrita Sindhu, or Nectar of Devotion, Prabhupada told, all bhakti is 64 anga, or maybe more anga, means many principles. If we think two main principles, always remember Krishna, second one, don't forget Krishna. В Бхакти Расамрита Синду се казва, има толкова много пътища, толкова много крайници на Бхакти, но ако помним два от тях, винаги помни Кришна, никога не забравяй Кришна. But we are thinking in this material body, okay, I think Krishna, I don't forget Krishna. Но ние си мислим в това материално тяло, добре, ще мисля за Кришна, няма да го забравям. But today we discuss in the morning, evening, we need to have relationship. Но тази сутрин, както коментирахме, трябва да имаме и взаимоотношение. In this relationship, we have to remember Krishna. И трябва да помним Кришна съответно на това взаимоотношение. Relationship is so important because if we have relationship, we don't forget. Толкова е важно взаимоотношението, защото ако имаме наистина взаимоотношение, няма да забравим. Like our Kripadama may be traveling, Например, нашия Крипадам пътува, maybe alone, например сам, but remember always his wife, но винаги, Manjari. Or always remember son and daughter. Why? Because relationship. Why? No? So, but if we don't have relationship, easy to forget. и като пътува, той винаги помни Манджари, винаги помни сина си, дъщерите си. Защо? Защото имат взаимоотношения.
Ако го няма това взаимоотношение, ние ще забравим. So this is we have to think, we have to meditate. What kind of relationship I should have with my Lord? Затова трябва да мислим, да медитираме какъв вид взаимоотношение трябва да имам с моя Бог. What should I meditate? What kind of leader? With who? With what kind of service I should meditate? Върху какво забавление, върху какво служене трябва аз да медитирам. So if this is clear, then we can serve more nicely, we can meditate more nicely, we can attain the goal. Ако това е ясно, тогава можем да служим по-добре, можем да медитираме по-добре, можем да постигнем целта. This is Rupa Goswami's teaching. Ето на това учи Рупа Госвами. Eshi Bhaktivedanta Swami teaching. But Prabhupada has not enough time to say this subject. И на Прабхупад не му е стигнало времето да опише тази тема, да я представи. So therefore, when Prabhupada, before leaving his body, he called Narayan Maharaj, Bhaktivedanta Narayan Maharaj. Затова Прабхупад, преди да напусне тялото си, е повикал Бхакти Веданта Нараян Махарадж. Then Narayan Maharaj told us, Prabhupada said, I don't have, I am cutting Mayavada philosophy, So I preach, foreign country who is so much Mayavada philosophy. So I don't have enough time to train them, train disciples and followers. Please help them. He's like this. Please, Narayan Maharaj, please help. I'm going. Please help. И той каза, Нараян Махарадж, нямам достатъчно време, пътувам по толкова страни, където трябва да се бори с Майявада и философията и не мога наистина да обуча учениците си. Моля те, помогни ми. This Narayan Maharaj told us. Това ни го разказа Нараян Махарадж. And Narayan Maharaj said, yes, I'll do whatever I could. As much as possible, I try to help devotees. И Нараян Махарадж каза, да, ще направя каквото мога, всичко, което мога, за да помогна на отдадените. So, after Narayan Maharaj entered Nitya Leela, someone other, I'm looking for sadhu, real sadhu. I found out real sadhu. He is Sadhu Maharaj. И така, след като Нараян Махарадж встъпи във вечните забавления, аз започнах да търся истински саду и го намерих. Намерих Саду Махарадж. Some people may criticize, hey, Jayananda, you are Narayan Maharaj disciple, why go to Sadhu Maharaj? Някой може да ме критикува, ей, Джайананда, ти си ученик на Нараян Махарадж, какво правиш при Саду Махарадж? No, my Gurudev, Narayan Maharaj told me, after I enter Nitya Leela, you find out real sadhu and take shelter. Не, моя Гурудев Нараян Махарадж ми каза, след като аз стъпя във вечните забавления, ти потърси истински саду и приеми подслон при него. I follow his instruction. What my fault? Аз последвам инструкцията. Какво лошо има в това? And also I asked Narayan Maharaj, what kind of book shall I translate into Japanese? И също така попитах Нараян Махарадж, коя книга трябва да преведа на японски. Then Narayan Maharaj told me, Jayananda, you are Japanese, you know Japanese feeling, Japanese heart. Whatever you feel good, you translate. И Нараян Махарадж ми каза, ти си японец, ти познаваш културата, познаваш чувствата на японците, каквото ти прецениш, това преведи. So I try to follow. Maybe I'm so foreign, incapable, but try to follow. That's it. И това се опитвам аз да следвам, да правя. Може би го правя недостатъчно компетентно, но се опитвам това да правя. I'm not qualified. Actually, Sadhu Maharaj is supposed to come here. Аз не съм квалифициран. Всъщност тук би трябвало да дойде Саду Махарадж. Sadhu Maharaj is much nice, but unfortunately, his body is not enough to travel. Той е много по-добър от мен, но за съжаление тялото му не му позволява да пътува. I think last year or maybe before,
before he starts saying, I start travel again, you know. Миналата година или малко по-отдавна той каза, аз ще започна пак да пътувам. Gurudev, you know, if you fit your body is good, but if you travel, I will invite you to Japan. Many devotees will invite. How can your body sustain? I don't want you to, you know, it damage your body. И аз казах, Гурудев, ти ако решиш пак да пътуваш, ако се чувстваш достатъчно здрав, аз ще те поканя в Япония и толкова много отдадени ще те поканят. Как ще издържи тялото ти на всичко това? So sorry, Sadhu Maharaj could not come. Съжалявам, че Саду Махарадж не можа да дойде. But Sadhu Maharaj sent to me, even though I'm not qualified, but I want to, this message is, I hope, same message with Sadhu Maharaj. Затова той ми изпрати и мен, но аз се надявам, че предавам... Аз не съм квалифициран, но се надявам, че ще успея да предам същото послание. Because Sadhu Maharaj always say, Bhagavad Gita introduction, page 4. Remember? Remember. And relationship is important. Relationship is important. Right? So today, I try to remind you again relationship. Защото Саду Махарадж винаги казва страница 4 от Бхагавад Гита и също така взаимоотношенията са важни и затова днес аз се опитвам да ви напомня за взаимоотношенията. So I want to close my humble, sharing, and if you have question, and welcome. Затова сега приключвам моето скромно представяне и ако имате въпроси, сте добре дошли. Yes. Въпрос е, като можем да кажем за Вриндаван не като географско място в материалния свят, но като нещо вътрешно, нещо. My question is, what can we say about Vrindavan not as a physical place in space, but as something internal, inside of us? Mm-hmm. So you want to He wants to hear more? More about Vrindavan as something internal. Vrindavan is two aspects. Vrindavan има две страни, два аспекта. What is two aspects? Какви са тези два аспекта? Boma Vrindavan and Nitya Vrindavan. The first one? Boma Бома Вриндаван and и Nitya Vrindavan. Нитя Вриндаван. Boma Vrindavan means in this earth. Vrindavan came to appear in this earth. This is called Boma Vrindavan, which Krishna, it is said Krishna did, but actually Krishna does. Бома Вриндаван, това е този Вриндаван, който е тук на тази земя. Казва се, че Кришна е бил там, обаче той всъщност е там. Again, Nitya spiritual Vrindavan also. Но има и Нитя, духовен Вриндаван. Sometimes we thinking Vrindavan is spiritual world very far away from here. We are thinking like this. Понякога си мислим, че духовният Вриндаван е много далече от тук. Or sometimes we think, oh, Krishna did Leela in Vrindavan. Или понякога си мислим, Кришна е правил лила забавление в Вриндаван. No more. Because Krishna went back to Vrindavan. И вече не го прави, защото се е върнал в Вриндаван. This is one sense yes, but one sense no. В един смисъл е така, в друг не е. It depends on our vision. Това зависи от нашата визия. Not only vision and consciousness. Не само визията, а и съзнанието. If our consciousness is material consciousness, means bodily consciousness, we cannot perceive real Vrindavan. Ако нашето съзнание е материално, телесно, тогава не можем да възприемем истинския Вриндаван. If our consciousness, soul consciousness, and more higher consciousness means in relationship with my Ishtadev, at that time our vision will be spiritual.
Ако нашето съзнание е по-висше духовно, под влияние на взаимоотношенията, тогава ще можем да имаме тази съответната визия. So therefore, if our consciousness in spiritual consciousness, soul consciousness, Swarupa consciousness, then even now, Krishna Lila is going on. Така че ако нашето съзнание е духовно, сварупа, тогава разбираме, че забавленията на Кришна продължават. So therefore, this how to be soul consciousness and in relationship consciousness means Swarupa consciousness. This is important. Така че е много важно как нашето съзнание да бъде духовно и да бъде в отношение. Това означава сварупа съзнание. Sadhu in Vrindavan, most of sadhu, they are chanting many rounds. 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh. Много от садутата в Вриндаван мантруват много кръгове. 1 лака, 2 лаки, 3 лаки. Because if we chanting, easy to remember Krishna, not forget Krishna. Защото ако мантруваме, е лесно да помним Кришна и да не го забравяме. You know the story? Prabhupada first went to United States. Знаете ли тази история? В началото, когато Прабхупада отишъл в Съединените щати, Then Prabhupada told disciples, please chant 1 lakh of rounds, 64 rounds. най-напред Прабхупад казал, моля ви, мантрувайте 1 лака, 64 кръга. Prabhupada, impossible to chant 64 rounds. Прабхупад не е възможно да мантруваме 64 кръга. What about 32 rounds? Impossible, Prabhupada. Ами 32 кръга? Невъзможно, Прабхупад. Then what about 60 rounds? Yeah, 6 rounds maybe I can do. Ами 16 кръга? Добре, 16 може би ще успея. One day I'm asking Nara Maharaj, Веднъж попитах Нараян Махарадж, Gurudev, your Gurudev Bhakti Pragan Kesha Maharaj, what told you how many rounds should chant? What is your Gurudev's instruction? I want to hear. Гурудев, какво беше инструкцията на твоя Гурудев Бхакти Трагян Кешава Махарадж? Колко кръга да мантруваш на ден? His answer is quite amazing. He did not say anything. Много е очудващ неговия отговор. Той не каза нищо. But all of his disciples knows 64 rounds is standard. Но всички негови ученици знаеха, че 64 кръга е стандартното. This is Nara Maharaj. Това ми каза Нараян Махарадж. So, Mahaprabhu said, Kirtaniya Sadahari. Махапрабху казва Киртания Садахари. I'm not claim, you should chant 64 rounds or in 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh. No. But as much as possible, if we try to chant and then we can remember Radha Krishna more or we can chant Mahaprabhu. Сега не ви казвам колко кръга, колко лаки да правите, но мантрувайте колкото можете повече, тогава можем по-лесно да си спомняме Кришна и Рада и също и Махапрабху. So of course, every devotee has a different situation, He has family, job, maybe 2 jobs, 3 jobs, taking care of my father, mother, different position. So, but according to that position, as much as possible you could do. Разбира се, при всеки ситуацията и позицията е различна. Някои имат семейство, някои имат 1, 2 или 3 работи, някои имат възрастни родители, за които да се грижат. Така че различно при всеки, но според положението си, всеки е добре да мантрува колкото може повече. At least I realized, if I chant more, then my consciousness more proper. Аз си дадох сметка, че ако мантрувам повече, тогава моето съзнание е в по-добра форма, по-правилно. When I forget Krishna, then I did not chant. Ако забравя Кришна, значи не съм мантрувал.
This is reality, I experience, Това ви го казвам от личен опит. So therefore chanting is very important. Така че мантруването е много важно. Also hearing, also very important. Също и чуването е много важно. Hearing harikata is very important. Да се чува хариката е много важно. So our Bungal Mandel, we are very free to share. Every devotee could join us every morning and every evening. В Мунгир Мандир ние сме готови да споделяме. Всеки предан може да се включи всяка сутрин и всяка вечер. And also we also sharing, each devotee sharing. И също и всеки предан споделя. If we share, we also remember Radha Krishna Mahaprabhu. Ако споделяме, това пак ни помага да помним Рада Кришна Махапрабху. Bhagavad Gita say, Katayantascha man nityan tushancha ramanticha. Gita 10:9. В Бхагавад Гита се казва това в 10 глава, 9 стих. Devotee discussing Harikata and then delight in this Harikata. And they feel so much happiness. Бхактите постоянно говорят за мен и ме обсъждат и изличат от това огромно щастие. So therefore, try to increase chanting time, hearing Harikata time, or reading time, sharing time. This is very important. Така че опитайте се да увеличите времето, през което мантрувате, слушате хариката, четете или споделяте. Това е много важно. Is okay? Is there any other questions? Има ли други въпроси Some sharing? или някакви споделяния? Махарадж, аз искам изключително много да ти благодаря за времето и за това, че отново ни гостуваш. I want to thank you so much for your time and for being our guest again. Имам молба, надявам се всички бхакти, мои брати и сестри, да предадеш нашите сърдечни поздрави на Саду Махарадж. I have this request and I think it is shared by all the devotees here to send our best wishes to Sadhu Maharaj. И ще се моля някой ден, ако стане, да се съберем всичките и да дойдем при него. And I will pray for us all to get together one day and visit him. Please visit him. He is always welcome. Моля ви, посетете го, той винаги е гостоприемен. And if my speech, my behavior, if I disturb you, make some offense, please forgive me. И ако с моите думи или поведение съм ви оскърбил по някакъв начин, моля ви, простете ми. So, is it okay? Satisfied or you want more here? Radhe Radhe Govinda